Здравейте, казвам се Антонета Михайлова-Каделкова и искам да ви предложа историята на 3 поколения техници. Историята ни започва с моят баща, Михаил Атанасов Михайлов, който е завършил през далечната 1951 година механотехникума с електроспециалност. Машинен инженер, дългогодишен директор на ТЕЦ Казанлък и председател на училищното настоятелство на нашето училище. Това е човекът, който възпита двете си дъщери така, че да могат да използват техниката, знанията, уменията и науката и практиката да вървят ръка за ръка. Сестра ми е завършила това училище с специалност парни котли инсталации, а моята специалност е подземно-транспортни машини. Този човек ни научи, че металът може да говори, стига да иска да го чуваш. И освен това доказа, че удовлетворението от работата е в усилието. Съпругът ми Ганчо Христов Каделков е завършил механотехникума със специалност металорежещи машини, инженер е, работи в Капрони АГ и е заемал длъжност главен технолог. Децата ми са завършили механотехникума, съответно със специалности гъвкави автоматизирани производствени системи и хладилна техника. Многообразието на тези специалности доказва, че нашето училище винаги е отговаряло на изискванията на пазара и е имало достатъчно голям брой от специалисти, които да приемат предизвикателствата. А това е най-важният член от нашето семейство, който надявам се на 100 годишнината на училището да представи 4-то поколение техници на тази голяма фамилия. Честит празник на всички учители и ученици!